Уважаеми дами и господа, днеска внасям в Страсбург във Франция всичко каквото ми се дължи, според моя преценка, плюс разходната форма да ми се пътят за изпращането на писмата ми в Международен съд с продължение, защото съм много сериозен. Заедно и допълнителни писма към Фейсбук, към Twitter, към Gmail и към АБВ с европейска заповед за плащане, защото е много сериозно. Само, че към АБВ-то съм си простил, защото те ми дават достъп, защото тук са офисите. Както и към YouTube. Поради какви причини? Защото се виждат милиардерите и мултимилионерите, като съм писал с акаунти, съм потвърждавал какво нямам, какво имам. И го правя само за стойността за изпращането да си хабя парите, като значи, че е безплатна регистрация на акаунтите и същата сума върху самото изпращане и труда ми. Това, което мога да кажа, като бих се отказал, но естествено и от самите пари бих се отказал за това, което коментирам за акаунтите ми, да ми е безплатно за тях, да е безплатно, просто да им дадат достъп. Това е втората опция, но и това ще го потвърдя със сигурност в моя канал. Всичко добро. Защо? Защото не съм единствения, който по този начин се хабят с месеци, с години, едни акаунти, които се пише, обяснява се, продължение с лични карти, да и това не са направили, с продължение, с снимки, и това съм публикувал. Дали са трия информацията или не, не знам. Но проблема е, че не може по този начин. Благодаря за вниманието. Естествено, че в България първо гледат да се направят кариерките, службите си, работните си позиции и продължението, а не гледат, че другите са ощетени такива като мене и много като мене. Благодаря за вниманието. Всичко добро. Ако имате някакъв тип проблеми, подобни, мога да пишете в каналите продължението. Или, примерно, мога ви дам интервю, ама за нещо сериозно, защото не е единични случаи, а в множествено число. Единичните случаи сам човек трябва да се оправи, защото има законодателство и конституция. В България, в Европейския съюз и извън Европейския съюз, Европейското икономическо пространство да ви по-лесно. Но нека да ви кажа за нова компютърна игра, нещо по-весело за децата, за учениците, студентите, как климатистите атакували бъдещите ученици и студенти и минало настояще време, бивши и настоящи, спрямо да се учат уроците или смисъл да работят по нормален начин, както и машините. Всичко добро е пожелавам, знаете, навсякъде има материал за пари.